Здрасти хора! Понеделник, 6 декември е. Очаквано, всъщност, стигнах до момента, в който ходенето сутрин на фитнес започна вече да е досадно. Интересно е, да миналата седмица просто имах един период от 4 дни, в които не успях да отида на фитнес. Поради няколко причини. Първата беше, защото всъщност не се чувствах добре. Втората беше, защото ме мързеше. Аз знаех, че мога да отида на фитнес и да се почувствам по-добре. Беше студено, по-добре да се седа вкъщи и така. Нещата не се получиха. Чувствам се като парцал. Нямам абсолютно никаква енергия в себе си. Не знам дали е защото здравословно не се чувствам много окей. Якото е, че си поръчах камера. Знам, че излишно да си поръчвам камера, имайки предвид, че това с YouTube не е моята главна професия, е буквално хоби и нещо, което да ме забавлява в свободното ми време и да ми дава някаква заетост, която все пак да е по някакъв начин градивна, тъй като съм едва ли не отговорна към някаква публика и към себе си да поствам всяка седмица. Но ми беше много интересно. Аз винаги съм била много заинтересована от към техника и като цяло такива джаджи. Следователно, от известно време бях започнала да правя ресърч за такива подходящи камери. И съм си избрала една много сладка, която чакам да пристигне и се надявам съвсем скоро да снимам с нея, тъй като е много вълнуващо. Така, включвам се вече около обяд. Да, нося едни и същи дрехи постоянно вкъщи. Имам два комплекта, които пера този пуловер. Не го пера толкова често, тъй като е вълнен и не искам да го раздърпам. Исках да се включа всъщност, за да ви кажа за тези здравословни проблеми, за които говорих. Всъщност не е нещо супер сериозно, но определено е нещо, което потенциално, всъщност най-вероятно, цял живот ще трябва да държа далеч от ежедневието си. Реално, когато се върнах от Англия, имах доста кофти проблеми и реших да с стомаха и с една много странна тежест, която седеше тук в гърдите ми, не можех да пия вода, буквално все едно, просто не можеше да мине през гърлото ми. За храна изобщо да не говорим, такова ми се надигаше, все едно бълбукаше тук в гърлото ми. Както и да е, отидах на лекар. Оказа се, че имам гастроезофагиален рефукс. Не е супер сериозно и в повечето случаи не изисква някакви по-специални мерки. Освен когато, примерно, имаш инфламация да взимаш едни лекарства, които сега взимам. Но забавното беше, че всъщност, когато се говорих с лекарката, отсъдихме, че всъщност е базиран на стрес и всъщност се е появил заради стрес, тъй като в последния един месец, когато бях в Англия, всъщност ви казах, че бях водила ужасен такъв начин на живот. Не се хранех, само пуших цигари, пиех кафе и от време на време и пиех алкохол. По този начин се е активирал и това. Не съм чела супер много за точно механизма на начина, по който действа това с рефукса. Принципно е известно също и като киселини или като heartburn в UK. Реално това, което трябва да правя, да водя по-здравословен начин на живот, се храня по-правилно, да избягвам някои определени храни в определени времена през деня. And so on and so on. Факт е обаче, че последните няколко дни имах инфламация. Тя беше причинена от това, че някои вечери подред пих алкохол и се храних с по-нездравословни неща, мазни, пица и тем подобни. Събота вечерта всъщност ме удари, както го казвам. И беше ужасно. Когато имам, аз му казвам пристъп, или по-добре да го кажа инфламация, защото пристъп звучи много зловещо. Не мога да спа, през нощта постоянно се събуждам, тъй като тук буквално даже не мога собствената си слюнка да преглътна. Може да продължи от 3 до 7-10 дена, ако всъщност не предприема достатъчно добри мерки, за да го туширам. Има определени лекарства, които са препоръчани за такива помации, които пия. Правя много рязка промяна в храната, която приемам в следващите 10-20 дни. Храня се доста по-изчистено. Като отново трябва да кажа, че не, нали, мерките, които трябва да се вземат, за да може това да се появява по-рядко, е по-скоро упражняване на модерация, което така или иначе се проповядва супер много, когато става дума за здравословния начин на живот. Аз пак мога да си хапвам каквото си поискам,
но препоръчително е да го правя през деня, да не е примерно 1-2 часа преди да се легна, защото тогава стомашните сокове се надигат и става малко по-трудно да, особено когато заспиш и организма като цяло забави процесите си, да можеш да регулираш всъщност киселеността в стомаха. Много е кофти, на мен беше много тъпо, че съм на 25 и имам киселини. Нещо, което всъщност цял живот ще имам. Не мога даже да се представя какво ще бъде един ден, когато съм бременна, имайки предвид, че дори да нямаш в нормалното си ежедневие киселини, когато по време на бременност си предразположен към това да имаш киселини, и тогава ще трябва наистина да бъда супер внимателна, още по-внимателна от сега. Но както и да е, исках да ви покажа за жалост какъв обяд трябва да имам сега, за да мога, тъй като вече съм втори или всъщност трети ден от последната инфламация и все още ми е малко кофти, но с нощи успях да спа, което е хубаво. Та сега ще ви покажа какъв ми е обяда и колко е скучено. Нещо, което е супер препоръчително, е да се ядат кореноплодни, такива воднисти супи. Затова съм си направила една пилешка супа. Направих си много сладки картофи на фурната, без абсолютно нищо. Броколите също са много препоръчени, както и карфиола. Това ми е другата част, основната от обяда. Тук съм се сложила чисто месо, такова плешко. Просто го сложих, за да ми е някак вкусно все пак. И съм сложила малко извара. Зато се опитвам аз самата да намеря индивидуално за себе си кое работи и кое не. Та, за жалост трябва да ям това, въпреки че има една страхотно вкусна мусака, която слънцето направи вчера. И да. Малко имаме резервация за Ахора. В момента не съм в своята кола. Трябва да ви се похваля. Съм с автомобила на родителите на слънцето, който е с ръчни скорости. И аз съм толкова разлигавена с моята малка количка в София. Перфектно да се с нея и е автоматик. И сега съм с един огромен джип, който е с ръчни скорости и трябваше да изляза в 6 часа, точно в най-пиковия час, да мина през Черни връх, да дойда до Парадай. Сега ти първо трябва да се връщам. Припочих се 10 пъти с баща му на седалката до мене, но въпреки това успях, много съм горда със себе си, не съм забравила. Браво, Натке! И да, сега отивам към вкъщи и се надявам да успея да ви покажа кадри от вкусите, които ще едем в Ахора, защото мисля, че се сменя менюто доста често и ще ми е много интересно да видя какво ново има. Айде да след малко. Ето, че говорих твърде рано. Естествено, тъй като имаше много голям трафик на излизане от Парадайз, ми беше много криво с ръчката на Байра. Ама успях, слава богу. Babe, why can't you just tell me? I just wanna be your bride, wanna be. I wanna give our love away. So you're not letting me, yeah, get through to you. Впечатленията ми в сравнение с първия път, в който наистина всичко беше супер уоу, супер хай. От към обслужване, храна, нали, много приятно. Този път в началото започнахме малко криво. Аз след това обаче беше много приятно. Някакси сякаш подобрихме настроението и бяхме обслужени малко по-подобаващо. Храната беше интересна. Ние отново си взехме черни кутии, както знаете, ако сте ходили в Ахора. Имаш опцията да си закупиш Black Box, в която едва ли не само им казваш какви предпочитания имаш, дали си примерно вегетарианец, веган, дали постиш. Реално те изненадват с
предясия, ястия и десерт. Мисля, че е на добра цена за това, което представлява като преживяване. Храната беше супер. Имаше някои неща, които ми бяха малко шантави като вкус. Може би не бяха точно нещо, което харесвам, но все пак си имаше нормално меню, от което може да се поръчаш това, което смяташ, че ти хареса. И да. Добро утро. Колата ми е като игло. Правя един бифор. След около 15-20 минути. Ще има и автор. Така. Всъщност, изобщо даже не беше близо до това, което беше предния път, когато я чистих, тъй като предния път беше абсолютно заледена. А сега снега беше някакъв мек, даже читачките ми не са замръзнали, което е абсолютно топ. Това на покрива просто не мога да го стигна, така че какво отпадне докато карам. Айде, да чуваме до фитнес. Браво нас. 7.5, 10 минути чистене. Всъщност бих желала да ви дам съвет, който не сте поискали от мен. За всички хора, които ми гледат влоговете и живеят на места, където има обилни снеговалежи. Няколко трикчета. Първо, аз принципно от Lidl си го взех, но съм сигурна, че на много други места също продават спрей за размразяване. Него го използвам за по-фините места, там където примерно са ми сензорите за парктроника и върху чистачките. Още в началото, когато ги разкрия тези неща от снега, ги напръсквам леко, за да може, докато чистя останалата част, ако се замръзнали, да се отпуснат и после да ги почистя по-лесно. И също така задължително преди да започна каквото и да е, всъщност поизчиствам съвсем малко, за да мога да вляза вътре, запалвам колата и включвам за на силно обдухване, както на предните, така и на задните прозорци, като тази топлина ми помага допълнително след това, когато си чистя колата. Тези неща за мен ми се струват като най-основните неща, които трябва да знаеш, когато тръгнеш да си чистиш колата, но никога не знаеш дали човека, който е до тебе или който те гледа, всъщност не се е сблъскал с това, така че всеки съвет е полезен. Ще 12. Трябва да се махна грима и да си лягам, защото утре пак трябва да стана на 6.30. Аз използвам двуфазно почистване на лицето, особено след като съм носила грим. Ето този балсам от Hamish е много готин, супер хубава миризма има и съм много доволна от начина, по който почиства лицето ми. Тривам го много добре, с него минавам и очите, ето тук виждате, че приличам на панда, но обещавам ви, това изчиства страхотно. След това минавам с втората фаза, този почиствър балсам на La Roche-Posay, той ми е любим, използвам го от години, винаги го има вкъщи. След това започваме с Glow Tonic, това е пиечен тоник на Medicaid, който използвам отскоро. Не съм сигурна какво точно прави, но ми е приятен за използване. Нанасям го с тампонче. Следващата част определено ми е допада супер много, защото е много леко. Това е една есенция на Hada Labo. Реално има 4 вида Hyaluronic Acids, които подпомагат хидратирането на кожата. Ми е зъбите, of course. Тук може да видите, че всъщност кърпата ми е зверски мръсна от грима, който свалих преди малко. Oh, wow. Преминаваме към ретинола, Medicaid, Forever in my heart. Много съм доволна, отскоро го използвам. Още го прилагам на фази, така че не мога да ви кажа със сигурност дали е моето нещо, но определено не влияе на кожата. За финал, след като кристал ретинала е попил в кожата ми, така затапвам хидратиращо абсолютно всичко, като ето този хидратиращ крем на Shiseido. Не знам дали ще видим много добре. Хора, страхотен е, подариха ми го това лято моите приятели. Вау! В интерес на истината е по-висок клас крем от какъвто аз бих си позволила да си закупя, но след като вече съм закачена на това, общо взето в момента гледам да го използвам доста така пестеливо и едновременно с това да си спестявам парички, за да мога да си го купя когато свърши. Според мен това е просто наистина
най-добрия хидратиращ крем. И най-забавното нещо, което задължително трябва да обсъдя с вас, особено ако имате кожа склонна към омазняване, не дейте да я изсушавате. Прекарах десетилетие от живота си, преминавайки през пубертета, опитвайки се всячески да я изсушавам, не е мазна и да не ми излизат пъпки. Хора, използвах микс от 2% салицилов спирт и хлорнитромицин хапчета, за да мога да изсушавам акне и тем подобни неща, а дори няма толкова голямо акне, в смисъл буквално се запах кожата. И общо взето, добре, че беше пандемията, за да можем всички да започнем да се грижим за кожите си. Откакто започнах да се грижа тя да бъде хидратирана постоянно, е толкова по-различно. Ще се сложа от новия lip balm на NYX Cosmetics на устните, защото всячески се опитвам да ги държа ненапукани. И последно нещо, преди да си легна, което трябва да направя и правя всяка вечер, приготвям си дрехите за тренировка от сега и ги изкарвам, слагам ги в хола, тъй като сутрин, когато ми звънне алармата, я изключвам и веднага ще ги взем от стаята, оставям слънцето да спи, а аз отивам на фитнес, като цяло се преоблича нататък, тъй като така иначе нямаме някакво огромно жилище, че да имам грешник или тем подобни работи. Хайде, сряда да приключи. Because I miss you so much, I miss the way we touch, and I need to make it stop. But I still think about it all the time, I won't stop it. Днес станах и просто разбрах, че този ден ще бъде кисело. Криво ми е, всякакви малки неща ме дразнят. Не са само някакви повърхностни неща, които са причината за това настроение, което имам. Си мислех, че не съм сигурна, че всъщност съм доволна от мястото, където се намирам в живота си. Не съм си го представила по този начин. Не съм си мислила, че на 25 ще живея такъв живот. Както в положителния, така и в отрицателния вариант. Смисъл, че съм изключително привилегирована. Имам покрив над главата си, партньор, при който се прибирам вечер. Има просто вътре, дълбоко в мен, някакво недоволство. Някакси се чувствам не излъгана, но разочарована. Даже не знам как да го опиша. В смисъл, звучи отвратително, това си абсолютен first world problem. Някакво неспокойство има в мен. Просто не съм сигурна, че бих желала да продължавам с тая скорост. Може би е породено от факта, че почти приключва 2021, едва 2022, ще стана на 26. What? Fuck. Снимам за доказателство, че съм дошла на фитнес в събота с брат ми. И да, сега горе-долу вървим по план. Мисля, че се връщам в малко по-позитивен headspace. Ще видим какво ще стане до края на уикенда. Ето, че се оказвам в мола. Малко се разпускам тук. Търси туалетни за туалети за коледните тържества, които предстоят, тъй като следващата седмица ще съм на едно, което ще бъде якичко и искам да изглеждам добре. Значи първият ми фаворит от Zara е тази рокля, която много ми харесва азиатския стил. Просто това е точно моето нещо. Мисля, че ако не си взема абсолютно нищо друго, ще си взема поне нея, защото това съм аз просто. Love it. Толкова съм щастлива. Но чуш, че до края на тази визита ще се навия да взема бели бутуши, въпреки че те са ми малки. Но другия фаворит е тази рокля, която обаче съм си взела малък размер, трябва да си взема по-голям. Но пробвам. I like it. Абе, тези бутуши почва да ми харесват, бе. Реално седях тук точно един час в The Mall. Обиколих H&M, Mango, Zara. Само в Zara пробвах неща и си купих роклята в японски стил, тъй като нямаше как да пропусна. Тя мисля, че беше от студио колекцията или нещо от този род. Беше единствения размер останал и аз се влюбих в нея, тъй като ви казах, че имам пристрастие към този стил дрехи, така че съм доволна. Ето, че е неделя. Отново седмицата мина супер бързо. Въпреки, че беше
доста негативна. С нощ си изкарахме много добре. Наши приятели ни бяха на гости, играхме бордови игри, се смяхме много. Днеска ми е малко криво, защото спах много късно. Станах в 11, а нещо... Когато съм в негативен такъв headspace, нещо, което най-много искаме по-скоро да успея да задържа някаква рутина в ежедневието, за да имам чувство, че имам контрол над това, което се случва и някакъв контрол над настроенията си. Но, както и да е, имахме хубава закуска. И сега ще си правя кафе и съм решила да направя нещо много интересно. Не знам дали сте хапвали от тези дайм барчета, които продават в IKEA, но това basically е едно от най-вкусните сладки десертчета, които съм яла. За първи път го кусах в Англия, един мой съквартирант ми каза за него и от тогава всеки път, когато седа в IKEA, се взимам един пакет. Имам го от 3 седмици, нека така да кажем. Имаше доста гости вкъщи и въпреки това вътре има още доста. Както и да е, исках да кажа, че това нещо ще се го сложа в чашата и после ще пусна кафето върху него, за да видим какво ще стане като се разтопи. Въпреки че неделя и уикендите обикновено гледам да не пия кафе, понякога си трябва, особено днеска имайки предвид, че сега трябва да едитвам. Още не сме пазарували, не сме готвили. Влога ще приключи сега, общо взето тази седмица наистина не се случваше нищо. Всъщност бях в много лошо настроение. Много силно се надявам в следващия влог да бъда малко по-позитивна, тъй като определено това не е съдържанието, което искам да изкарвам за вас, тъй като примерно аз лично, когато гледам влогове, когато чета блогове, когато чета книги, гледаме филми като цяло, търся нещо, което е позитивно и приятно и... Даже всъщност не е задължително да е винаги позитивно, но просто нещо, което е различно от моето лично ежедневие. Особено ако искам да избягам от някаква енергия, която просто не ми допада и не ме кара да се чувствам добре. Не искам да ви натоварвам с някакви негативни неща. Както и да е. Много се радвам, че отново гледахте моето клипче. Ако ви е харесало, дайте ми един thumbs up. Абонирайте се и натиснете камбанката, за да можете да ви взедат известия, когато поствам нови клипчета. И също така ми напишете някакъв коментар долу, може да си поговорим. Супер, супер много ви благодаря за подкрепата до сега и за бъдеще. Надявам се да не ви разочаровам. Ще се видим в следващото видео. Чао!